So, who really is the greatest of them all? Ale... Ja bym tylko się All na eyes are on the Ninja World Tournament. Еще натиснам грешен бутон. Това вече много гадно. Цялата ми работа на кино. Сета. Ще продължим да снимаме. Но втора част, че не ми се занимава отново да го превъртам отново, да го превъртя отново, па пак да и после пак да почвам да изснимам. Съжалявам, но така ще бъде днеска. Се надяваме следващия клип с мека на Рукостори да не стане, така че ще бъде я ти провалял. Не, че сега не се провалям, да е, но чекай, какво е това? Регламент? Чумар, топа и той нищо не може да направи, ако не използва ултимейт силно. Тука само обикновени може да се ползват. Нищо, че това, което има да ползва в момента. Това? Тази форма може да убие човек. Айде, ще да това убият. Те са ми същи. Айде, си толкова ядене. Какво е това? Колко много. Нинджа тук няма такова, защото ще губа само време. Айде да ги използвам. В крайна сметка винаги изчезват. Това е интересно как става. Все тая. Това са ли анимирани очили? Let the battle begin! Now entering battle. Let's see what happens. Unbelievable! The opponent doesn't stand a chance! You love it. Глед сако, всичко меча. Pretty good. I didn't expect such power. Impressive. Amazing! They're heading straight towards victory! Айде. Също се спомням, не знам какво е отива и че отстоявам. Не това, ма. Сега да го избегна. Ама нищо не се е очудвам. Ома, му се навини. The tide of battle is shifting back and forth. This is very interesting. Yeah. Apple's beats. Clean hit! Ouch! Can the opponent get up? Да, бе, да. Ти добре ли си? Къде ще стара, бе? I see. That was more exciting than I Добре, защо всеки expected. път го повтаря, да беха го програмирали нещо друго да каже.
Let the battle begin! This is... an interesting battle has begun! Şunlardan dışı. Beğenmeyecek. Hiç Pretty good. I didn't expect such power. Impressive. Zırhadinin de böyle para var. Seçki. Gotow. Nadzieję jasne, już tam czci wodą tam. A ty zaraz czy najdzie ten inny, bo w ogóle mi stała lista. See, it looks like the concept is to end this quickly. The opponent must have really fell fast. Tam tu wchodzi coś. Пропустите. Блять. Киса. Amazing! They're heading straight towards victory! What a harsh blow! Po czym dogonię na swoją żonę pływało. Kurde, ale tak. Nie. Ale tu są na pistolet, ale nie złożył się. Ej, ale to zwykle się opróżni. That was more exciting than I expected. Chodź chyty to dwa rundy. Ale mogę. A, chwilę. Zobaczmy. Ох, наистина говорим свързано на някаква ръка. Знаете, че това е от притеснение. Все пак, малко за първ път си имам с микрофон. Let the battle begin! Си чува по-да кажа и по-да нещо интересно каже и тръскам някакви глупости. И говоря на стъдно. Така че свиквайте, ако ще получавате да ми гледате клиповете. Нищо, че се излага малко и много. Amazing! They're heading straight towards victory! Писано. Дайте! Това беше човек, браво. That must have hurt. This was amazingly one-sided. То, да се осъзнае, че да, удар ли изписал? The time of battle shifting back and forth. This is very interesting. Взема пацет. Гай ми се. Не. Колко ли беше това? Не искам да ги тук, бе. Не мен! Беги! Се навиждате. Ох, ужас, аз съм сори, ама... I see. That was more exciting than I expected. Че като мека на рук. Може би това е. Това е това. И продължавам да си дадам кръвички, естествено.
Дали да сваля скоро. Стих се. Нещо искам да казвам да напиша предишния клип, но не се забравяйте. Сега стих в коментарите, нали, който е гледал да е, или ако въобще ще има някой да гледа. Пак се обърках, заплетох в думите си. Така, давайте и предложения за игри, понеже вече ми... Не знам какво да снимам, освен тук, нали, съм Okay, Дайте so някакво предложение просто, но да не е CS, просто това не ми... Не знам, графиката нещо не ми харесва. А компютър ми цепи яката от тази игра, тъй че... Абе давайте там някакви предложения, ще изведа 3 или 4 игри. И след като свърша с тази поредица на Naruto, ще почна естествено да снимам с игрите, които съм избрала. Естествено малко да ги разлуча, да ще отнеме поне няколко година, не е фатално. Дайте сега направим малко реклама на един мой приятел. Пише се Kill Boys или нещо от този род, с Z накрая. Може да гледате и неговите клипове. Той малко по-добре снима от мене, понеже... Да, той не се притеснява толкова. Направя малко реклама. Снимаме, доколкото знам, клипове на Minecraft. И в WordPress имаше една игра, но не си сещам. Още една игра имаше, но не си сещам името. The winners of the preliminaries have returned. Yeah. They are all candidates to be called Окей, the това го пропускам. Да натискам през 5 секунди едно тъпла. Да. Така относно клиповете, които ако въобще, нали, някой, ако е гледал първата и втората част, понеже без исках натиснах бутона стоп и спрях да записвам, така може да с този, който ви харесат, нали, 3-те или 4-те игри, ако има сървъри, нали, сървъри или нещо, може да играеш мултиплеера, ще снимаме с него, ако той иска да е. Ако не иска, той си продължава напред. И са кефи, честно да съм изпадала играта. Така, Star Battle. Малко почивах. Отивам да пия вода, за малко ви оставам. Аз се върнах. Така. Let the battle begin! Now entering battle. Let's
see what happens. Това пък как може въобще да се движи. През 5 секунди се изплакаше от гърба си. Както и в филма The Last. Да отблъсна една кометка и вика, като ме отблъсна и кръща се вика. Нещо изпуква и гърба му. Вика. Така ми е. Аз ке да бил, не знам. Съжалявам, че ви разкривам някакви неща от филма, но не мога да се издържа. Интересно ми. Аз не. Ама си използвам нещо. Unbelievable! The opponent doesn't stand a chance! Ана? Тука. Не на там, бе, що отиш на там? Аз си говоря и не гледам какво правя. Буквално. I see. It looks like the concept is to end this quickly. Що пак канарите падна? Аз не го удя. Удя само кива. The tides are in motion. This may end sooner than expected. Айде. Here we go. Things will get serious now. Ако успея да ги хвана, естествено. Защото тогава този, който ще е мъртъв, ще бъда аз. А, то по-стана Well да скочи. done. That was very pleasant to watch. О, как? Супер. Така да е супер за мен, понеже за малко това притеснение, напрежение, което ми се е събрало, ще изчезне. Let the battle begin! This is... An interesting battle has begun! Oh no! The opponent is hit! Ужас. Точно ли да си имам, просто не знам как се играе. Това е ли просто някакво вредание, за да докажа, че не мога да играя. Знам, сета е. Unbelievable! Опа, The opponent doesn't stand a chance! Кой ме удари сега? Една била, че това нещо ме удари. Кой идваш, бе? Кой идваш? Ти имам пиксели тук. Капаш ли кой искаш? И сега си имаш топата цак. Гле! Лео, дай само. Топа се ми обръща на всичкото отгоре назад. Кой това? Една, нищо ми ядем. Ела тук към сенце. Ох, мисля, че трябваше... Мари! Well done! That was very pleasant to watch! Ма, не знам. Да, интересно. Гледам как се излагам. След тая. Явно само аз съм какво с... конфликт. Котката ми хърка. Но сега спря.
Let the battle begin! This is... an interesting battle has begun! И! Хора, няма се да ви хареса с кебулите, нищо че дрънкам букси и в момента да се излагам, но се натявам. Защо? Знаеш ли, не знам защо е сега да не ви е писал. Must hurt. The tides are in motion. This may end sooner than expected. Не, така не. Не. Вие използвате тарелки и аз ще използвам. I didn't expect such power. Impressive. Yeah, I can't say it. Oh. Давай. Може да чуди някой да го... Ело филята си тук. Sorry about that. Tail Beast Planetary Rasen Shuriken! Ако това беше се случило в анимето, тогава как ще го преби... I can't believe that hit! That was amazing! Може би секунда малко. Unbelievable! The opponent doesn't stand a chance! Напомни хвана. Amazing! They're heading straight towards victory! Well done! That was very pleasant to watch! Опа! Оха! Sam is best in the head. Red points. Eine Flasche Gustave glöd. Vänta vidare. That was a battle that will go down in history. None will doubt that the winner is truly the greatest in the world. Congratulations! Thanks! Ето, main battle. Много малко бе. And now to award the prize to the winner. You can choose what you'd like from here. Please choose. Принцип тук са две награди. Тук има, мисля, че няколко навиши, но... сега ще го кажа. Understood. Please accept another round of... Сега ще го покажа ключите. В момента съм събрала доста, имам много. Ино, Сакура. And that... На кой още имах? Не се сещам в момента, мисля, че беше на... Да, на Наруто, меха на Наруто. О, S-ранг. На Кюби имам, по-точно Курама. Медали, така. Сега ще ви покажа просто... имах и на Шино и на Киба. Сега ще видите. Малко. Само да сети къде се влизаше за това. Сейфа се. Това готина жаба. Да, приятел. Там всъщност преди да свърша поредицата можем да снимаме и на това, понеже е интересно. Сега ще ви покажа какво има. Значи има как се създадения Кацки за Итачи и Шисуи и за... Ето за Итачи и Шисуи и така. Това не мога да го преведа точно. Все пак.
да отлича тази с червената. За тези, които не знаят, тази с червената е майката, с червената коса е майката на Наруто. Това е Обито, който ги атакува в момента, който предизвика войната в крайна сметка за... Всъщност не съм сигурна за какво я предизвика, но... Все тая. Идиот си идиот. Не знам откъде му е хрумнало това. Но правилно, той па е живял без приятели. Нормално да иска да се издаде нещо подобно. О, май бай. Къде беше това? Do you want to save? Хайде, сейфни го. Не знам какво сейвала, ама нещо е сейф. Ох, чакайте малко. Мисля, че се сетих. И най-хубавото е, че с програмата, която снимам, вече не бъгва. Да се няма, не съм прегледала клипа. Но, както и е. Много благодаря на тези, които бех гледали първия клип, който качих с Наруто. Ако нямаше ни едно гледане, въобще нямаше да си правя труда да снимам и този клип. Въобще щях да го изтъря и щях да забравя за него и просто така. Така за малко ще влезна само тук. Да ви покажа куклите, понеже не знам къде се влизаш. А тук ми е малко по-лесно. Благодаря ви, че гледате. Нямате се представя колко съм ви благодарна в момента. Говоря в момента за предишния клип, понеже сега... Не знам колко гледане ще се събере. Следващия клип ще го кача, може би след час, два. Така. Утре ще снимам... какво ще да снимам? Целанка. В четвъртък... Мисля, че следваше S след него. Ако следва S, след това S+, което е адски трудно, понеже с пушатите зърове. Добре, каква е разликата? Само в джуцу и в дрехите явно. С кимоно. Саски. С костюма на Саски. Да, и Саски го има с неговия костюм, гледай. Те сега. Чакай, само. Добро, ето. Не му отива. Вито. Така, добре си я толкова. Просто да изберем. Ето си. Шисуи. Само за малко, нали, просто да ви покажа това с куклите. Малко гледайте, вие сте досадни. Може би и аз съм ви леко досадна, но какво па ми пука? Така. Това го знам. Edit Ninja Tools. Ето, Customized Interact. Знам. Ето, сега ще ви ги покажа. Ей! Ето, гледайте се. Така, влизате си тук, нали? Да ви покажа къде ви седят куклите, ако не знаете. Ето, много мисля, че бяха. Не. Значи ето парите. Е това. Ето ги куклите. Имала да съм Саски, когато съм изпечелила. Ето, чакайте. Ето тук почва, нали? Да. От моменталко, че става това. Така, Наруто, Шикамару, Ино, Сакура, Саски, Чоджи,
Кибла, Шино, Ината, Меканото. Те ми останат изчезна това с Кюби. Имах едно с Кюби. Защо? Не, нема. Не. Сам. Нещо може и аз да съм там. Как и да? Не знах. Така. Право затварям играта, няма да чакам, понеже ще стане още по-дълго от това видео. Това съм аз. Благодаря ви, че гледахте. И до... най-вероятно след... до по-късно. Какво ще да ви кажа? Да, това е втората част, понеже отново го повтарям, натиснах тъпия бутон при записване. Което не беше много добра идея, понеже малко така не мога да ги различа, понеже съм и на едно и също място. С нали, старт и някакви такива. Сещате се, както вие, няма какво да ви се обяснявам, след било, какво било, кале. Така... Това беше странно. Геймплей, Twitch. Някой явно ми е барал комп, сета. Довиждане, благодаря ви, че гледахте отново и до скоро. Много съм ви благодарен.